Здравейте, това съм аз, за Бананчо и сега пак ще играем Guns N' Roses. Тъй, да не изчакам още един човек. За съжаление, трябва да чакам. Още един човек. Хайде, един човек, моля те. Това ми е един глас, но той придоби. Но аз го копирам от един приятел. Но не съм толкова добър като него. Охо, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Виждате Бленк. Аз обичам Домино. Не, Домино. Аз не обичам Домино. Не обичам Домино. Това е моят отговор. Това е много просто. Аз не обичам Домино. Кой не обича Домино да каже аз? Какъв това е? Абе, чакайте. Чай, че нещо се бъбна. Какво става? Защо се късно? Я ти се махни. Я се махай. Абе, не ми трябва много работа. Лаги ми много. Много ми лаги. Fuck off, моби лаги. Уху, убих Домино. Но много ми лаги. Аз го убия. Я ти не бягай. Я не бягай, бе, мабукук. Да знаете, от София съм. Хайде, бе, не бягай, бе, нещастник. Не стана, нали? Искам аз го взема. 3 фрага! 3! Пута ти го да путам! Майка ти стара. Помагаш ли? Хайде сега и това искам да го махна. По-не трябва ми лаги. Как ми лагише. Направо